Здравейте, приятели, братя и сестри, християни, в мощното име на нашия Господ и Спасител Исус Христос. С вас е Стоян Стоянов. Темата, която разглеждам, характеристика на грабването. Или с други думи, ще обобща някои основни характеристики при това събитие, наречено грабване. И така, нека да отидем за целта и да отворим нашите Библии в 1 Коринтяни, 15 глава, и да четем от 50 до 52 стих. А това казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Божието царство. Нито тленното наследява нетленното. Ето една тайна ви казвам, не всички ще починем, но всички ще се изменим. В един миг, докато трепне око при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. И така, този пасаж е дал основание на много тълкователи да считат, че грабването ще стане в миг на око. Но това не е библейско и Библията не казва, че грабването става в миг на око. Или с други думи, кое е това, което става в миг на око? Нека да го видим. В 52 стих се казва в един миг, докато трепне око. Но кое е това, което става в един миг, докато трепне око? Ако погледнем предходния стих, там ще разбереме за какво става въпрос. Ето една тайна ви казвам, не всички ще починем, но всички ще се изменим. Или с други думи, това, което става в миг на око, е изменението на нашите тела, преобразуването на нашето тяло от смъртно в безсмъртно, нетленно. Това е, което става в един миг. Преобразуването на тялото, но не акта на грабването. Акта на грабването ще бъде, аз вярвам, плавно, постепенно, видимо, триумфално. И всички ще го виждат. Така че една от характеристиките на грабването е, че то не е таинствено, не е невидимо и не е в миг на око, а е плавно. Това, което е в миг на око, е изменението на нашето тяло. Така, нека да разгледаме други характеристики относно това събитие, наречено грабване. Така, нека да отидем в Матей 24 глава. И нека да прочетем от 29 до 31 стих. А веднага след скръбта на онези дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и небесните сили ще се разклатят. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син. И тогава ще заплачат всички земни племена, като видят човешкия син, идващ на небесни облаци с сила и голяма слава. Ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба и те ще съберат избраните му от 4 ветрища от единия край на небето до другия. В 29 стих забелязваме, че грабването или пришествието на Исус Христос, защото грабването става при пришествието на Исус Христос, става след голямата скръб. Друга характеристика е, че грабването няма да стане преди голямата скръб, а след голямата скръб. 29 стих. А веднага след скръбта на онези дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си. Звездите ще падат от небето и небесните сили ще се разклатят. Сега, друга характеристика е, че грабването няма да бъде някакво тайно събитие, таинствено, но ще бъде триумфално и видимо за всички. Откъде знаем това? Нека да четем от 30 стих. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син и тогава ще заплачат всички земни племена, като видят, забележете, като видят човешкия син, идващ на небесните облаци с сила и голяма слава. Или с други думи, това ще бъде триумфално събитие за всички. И за тези, които бъдат грабнати, и за тези, които останат, ще бъде видимо за всички. Триумфално събитие. Така. Нека да разгледаме други характеристики на грабването на светиите в последното време. Нека да прочетем от Лука, 17 глава, от 34 и 36 стих. Вижте какво се казва.
Казвам ви, в онази нощ двама ще бъдат на едно легло. Единият ще бъде взет и другият ще бъде оставен. Две жени ще мелят заедно. Едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Двама ще бъдат на нивата. Единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. Или с други думи, друга характеристика на грабването е, че при грабването на църквата ще има взети и ще има оставени. Не всички ще бъдат взети и така че това слово е за да ни предизвика да бъдем будни и трезвени, докато Христос дойде. Така, това е може би една от най-важната характеристика при грабването на църквата в последното време, или грабването на светиите в последното време, е, че ще има взети, но също така ще има оставени. Тук се казва много ясно. Нека да го прочетем още веднъж. Казвам ви, в онази нощ двама ще бъдат на едно легло. Единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. Тоест има взети, има оставени. Две жени ще мелят заедно. Едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Отново, взети, оставени. Двама ще бъдат на нивата. Единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. Взети, оставени. Нека да видим също така, за още по-голямо убеждение, в същия този контекст да го видим и в Матей, Евангелието на Матей, 24 глава. Нека да четем от 40 и 41 стих. Тук се казва следното. Тогава двама ще бъдат на нивата. Единият ще бъде взет, а другият ще бъде оставен. Отново виждаме в Евангелието на Матей се повтаря същото предупреждение на Исус Христос, че ще има взети и ще има оставени. 41 стих. Две жени ще мелят на мелницата. Едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Това е, братя и сестри, което исках да споделя с вас, че грабването е факт в Библията и не може да бъде отречен този факт. Грабването става при пришествието, след голямата скръб. Грабването не става в миг на око, но ще бъде плавно, триумфално събитие. И най-важната характеристика е, че при грабването ще има взети и ще има оставени. Исус говори, че един ще бъде взет, а друг ще бъде оставен. В контекста на какво говори това? В контекста на, ако прочетеме в Йоан 14 глава, нека да отидем в Евангелието на Йоан 14 глава, за да видим в още по-голяма дълбочина за какво става въпрос. В Евангелието на Йоан 14 глава Исус обещава на своите ученици следното нещо. Нека да четем от първи стих. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мен. В дома на моят отец има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема. Ето за какво вземане става въпрос в Матей 24 глава, както четахме преди малко. Един ще бъде взет, друг ще бъде оставен. На базата на какво Исус го обещава? На базата на това, че ще ни вземе. Къде ще ни вземе Исус? Вижте къде. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда, ще ви взема при себе си, така че където съм аз, да бъдете и вие. И вие знаете къде отивам и пътя знаете. Тоест, и пътя знаем. Защо? Защото Христос беше грабнат и ние ще бъдем грабнати по същия начин. Къде Исус е приготвил места? Не ги е приготвил на земята, приготвил ги на небето. Ето защо аз вярвам в грабване на небето, а не както някои казват, че грабването е само за да посрещнем. Не, грабването е на небето. Там Исус ни е приготвил места. Къде е това? Във втори стих се казва, в дома на моят отец има много обиталища. Къде е дома на отец? В небето. Не е на земята, а в небето. И затова Исус отиде там, за да ни приготви места. И като дойде, ще ни вземе, за да бъдем с Него. За да ни вземе, за да ни покаже обиталищата, които е приготвил за нас. Така че,
друга характеристика е, че грабването е в небето. Благодаря ви. Нека Бог да ви благослови в мощното име на Исус Христос и нека Христовата благодат да бъде с всички Негови светии. Амин.